Ние често казваме, че имаме SOS семейства. SOS семейството, това са деца, които са настанени при нас в детското селище, в приемните семейства, които за радост вече са и пълни семейства. Тоест, приемните родители гледат и собствени деца, гледат и децата, които се настаняват. Това създава една невероятна атмосфера за самите деца. Връщаме се някакси към старите патриархални семейства с 3-4-5 деца, което е много хубаво и създава наистина много хубави емоционални връзки, които като че ли, когато децата пораснат, не загубват своята сила. И отново и отново. Дори те самите, когато говорят за това, казват моите SOS братя и сестри. Или брат ми, сестра ми, което е много хубаво, защото говори, че наистина сме си свършили добре работа. Нали, точно това искаме да направим, да има силна емоционална връзка между децата, които израстват. А това е важно, защото в живота не можеш да живееш сам. Трябва да имаш на кого да се облегнеш и те го намират в тези SOS братя и сестри. И това е наистина много силен момент при нас, защото едно такова семейство успява да създаде тази близост и тази топлина между децата и между възрастните.